Така, в днешния епизод ще ви покажа как да отворите чест с табелка, само че то не е служил табелката. Първо да видим какво има вътре. Диаманти. Слагай табелката. Така, вече има табелка. Това се бъгна. И сега да ви покажа. Знаете, че с хопер в някои сървъри не става, защото има антихопер плагин. Да, но сигурно ли сте, че няма, че има антиколичка хопер плагин. И ето го. Така, слагаме количката и тана! Дава ви диамантите, всичко. Ето ви табелката, аз съм Йони Доме. Ето, вижте на чата. Някакви хъта пиша. И ето Йони Доме тук. А то е да се уверите просто, защото може да се получи някакъв бъг да вихто, това не е верно, има хак. И така, вижте колко лесно се получава. Не ме го да видя. Аз после ще му ги върна. Така, вземете една резчика, поставяте хоперчето и сте готови. Имате запас. Сега да покажа как изобщо намерих тия. Дали съм намерил някакви обявятели. Това е моята кощурка. Скривей, такова срез, всичко. Така, първо сега ще покажа това джубокс ми. Те си откраднах един диске. Само че не са тук, а са на втори етаж. Така. Тук има някакви простоти, къде също откраднах. Това е много хубав начин да се краде. Така да ви покажа сега тук някакви простоти. Аз не знам за какво ви показвам. Да си знаете какъв шанс може да имате да оберете. Ето. Това са ви шансовете, максимални. Да оберете някой. Но винаги може да обирате някой, ако не е в резиденция. Не знам, ако намеря някакъв хак да маха резиденциите, това ще да много яко. Но за сега дори не знам дали има такъв. Ами това беше от мен Йони Долна с Марса 888. Дано ви харесало, дано съм ви помогнал. Бъдете крати във вашия сървър или на някой друг. И довиждане.